Започват официално минутите за кино. Поли Неткова и Деян Статулов отново са при нас. Дидо, ако искаш да започнем с теб, по време на рекламите ми каза, че ще имаш ексклузивно интервю и ексклузивно видео. Въпросът е с кого? Да ги видим сега. Така е, здравейте, Деси, Сашо, Поли. Тук при мен стола е празен, но ще разберете защо. Знаете, че тази седмица предпремиерно, а друга седмица премиерно на голям екран, навсякъде в България, излиза най-новия филм на Ники Илиев, Завръщане 2. И по този повод иска да поканя няколко от изпълнителите в главните роли. Примерно Ники Мутафчиев, Филип Башар Ахао, Кито вече беше при мен, Искра Донова, Йоана Темелкова, или някой да дойде от главните изпълнители на филма, но за съжаление няма. Никой не ми вдига. За съжаление, сигурно надявах ми излиза на дисплея. Обади се, ще ти не вдигай. Да. Обади се на главния точно актьор, който е най-главният, той ще вдигне. Единственият човек, който може да свърши някаква работа, волю не волю, това е Сашо Кадиев. И затова, Саше, моля те, заповядай тук на студения стол. Изненада. Срещу мен. Да, заповядайте. Уважаеми зрители, Сашо наистина не знае, че той ще бъде гост на този път. Да, заповядай, Саше, миличек. Дидо. Мамин Златен, заповядай. Здравей, благодаря. Не, аз наистина не знам, това е изненада за мен. Така, успяхме да я запазим в тайна. Добре. Сега, да започнем с това. Вярно ли, че наистина играеш второстепенна роля във филма? Не. Аз съм гледал филма, не знам, ти ще ми кажеш. Той никой не го е гледал, освен двама трима души. Не играя, моля ви се, не дейте така са. И така или иначе ми е много колеблива кариерата в киното. Аз почти нямам никакъв опит в киното. И човека, в случая режисьор Ники Илиев и Башар Рахал като продуценти на филма, ми дадоха шанс за втори път в живота си да изиграя главна роля. За втори път ли? Ами в първия също имах... Не беше второстепенна роля? Не, Дидо, не. Аз с такова впечатление останах. Мисля, че Орлин Павлов играше главната роля. Да, така. Е, сега вече играеш главна роля. Баш! Кажи сега, как се чувстваш като изпълнител в главната роля? Сега, с две думи за хората да кажем. Действително, първо е изключително приключение и забавление да снимаш филм. Това само по себе си е невероятно. Независимо дали го снимаш тук, сега предполагам, че в Холивуд е още по-интересно, но принципът е един и същ. Общуваш си с колегите, снимате. Ние сме в Пловдив, снимахме много време. В Бургас също бяхме по морето. И е много е приятно да си общуваш с тези хора, с които сте се събрали да свършите една работа, да снимете един филм. Забавления, измисляме реплики, измисляме сцени заедно. Какви на истории, ходим по купони, пиваме си нещо, спим по хотелите, после ходим на снимки, карат ми с коли, плови в 43 градуса на площада, снимаш примерно 5-6 часа на 42-3 градуса, нали, 5-6 слънце яко. Въобще е голямо приключение и мисля, че духа, в който снимахме, беше много позитивен. Сега ти казваш, че е било приключение, за теб е било удоволствие, все пак играеш и главната роля, да. Нали, обичаш да снимаш в киното, обаче аз през седмицата направих едно интервю с Ники Илиев, да? Който не е на същото мнение като теб. Колеги, разрешават ли се мненията? Нека да видим какво каза през седмицата Ники Илиев за работата на Сашо Кадиев по време на снимки. Сашо Кадиев, интересна истината, играе баш главната роля във филма този път. В смисъл, неговата роля е най-централна, на Кадиев. Абсолютно. Защото ми каза, че играе главната роля. Играе главната роля и неговото име излиза първо. Наистина. Излиза първо и в трейлера, и в филма, и навсякъде. И наистина около него се завърта цялата работа. Не случайно, аз така исках и Башо така искаше. Просто Сашо много добър. Сега. Нали, той е много добър пред екрана, нали, като взаимоотношение, като работа е много тегъв. Естествено, постоянно, нали, закъснява, постоянно се оплаква. Нали, голям тръм задника, това всички го знаем. Но е много, много богат, има богата актьорска палитра. И някакси този има такъв чар, че колкото и да закъсне, каквато и тъпотия да направи, колкото и да се оплаква, колкото и да е тегъв, някакси винаги всичко му прощаваш. Така че, да, това е положението за Сашо. Но аз съм наистина щастлив с него, защото мисля, че направи много хубава централна главна мъжка роля. Благодаря ти, Ники Илиев. Главна мъжка роля. Да, да, да. Да. Обаче, нека да продължим с това. Ники каза, че си бил трън в гащите. Да. Защо? Ами, защото аз, моят характер е такъв. Нали? Така съм изтъкан. Така съм създаден и някакси възпитан в годините, че да мрънкам за различни неща.
макар че има една кампания, знаете, национална стигла мрънка. Аз съм малко наобратно. Мрънкам си, бе, Диде. Примерно, защото аз съм много ангажиран, ти знаеш. Кой си, защо си мрънка? Имаш малко хонорар ли ти даде, Ники? Защо? А, да. Това, между другото, да. Много малък хонорар. Така? Сериозно и кам, уважаеми зрители, не си мислете, че нещо съм си купил. Той ти си помогна на продукцията. Да, реално, аз съм, благодетел. Да, аз искам да припомня на уважаемите зрители, че филмът е финансиран изцяло с лични и с средства на спонсори. Да, т.е. не е подкрепен от Националния филмов център. Точно така, от държавата. Независим филм, както се казва. И в този, дух на мисли, ти го подкрепиш, нали? Да, благодетел. Да. Но аз, понеже съм ангажиран сега, нали, това хората няма какво ги занимава, но все пак аз хода на предаване, знаеш, всеки ден. Ето. Имам репетиции в театъра, играя театър, хода по участия, работи. И вторият на мисли, аз нямам много време и нерви. Когато отида някъде, примерно, след предаване, пътувам си пести с колата до Пловдив, нали? Което не е много далече, но изведнъж отивам там, снимам 5, 6, 7, 8, 10 часа. След това се качвам на колата, веднага се прибирам, за да мога да хвана преди обед. Или отивам пък в друг град оттам, за да изигра представление. После се връщам, доснимам при нощни снимки. И това цялото напрежение, аз към си го излея някъде. И го изливам на Ники Илиев и на негови колеги. Ага, като закъсняваш. Да. И като си трем в гащите. Да. На това ли те учиш като Евро? Кажи като Евро какво ти Тя ме е учила на точно обратното, но аз реших да бъда бунтар. И да имам собствен път в живота. И да правя това, което искам. Но истината е, че завръщаме две предстои на 14 февруари. А за първи... Значи, само да кажа, че сюжета е много по-динамичен, има много повече сцени, много повече драматургия, има страхотни гости, актьори нови, знаеш, ти си представил част от тях. Камерата е брутална, защото ти си киноман, ще ти кажа. Камерата е, компанията няма да я казвам, но камерата е една от най-висок клас кинокамери, с които, например, снимени филми като Жокера, така, е снима с тази камера. Да. Тоест визията е много красива, картинката. Керемичиев е нашия оператор, поздрави на него, много хубаво се работи с това момче, много кадърно момче. Добре, Саше, успех на премиерата, другия четвъртък при нас ще бъде Ники Илиев. Той ще каже други подробности. Харесваш ли си Стивън Кинг? Стивън Кинг ми е любим още от малък. Всичките му ужаси, аз най-ги обичах. Майка вика, защо харесва Стивън Кинг? Това е страшно. Да. Викам, не, искам Децата на царевицата, искам то, искам всичко. Е, сега ще има възможност да гледаме трейлър за първи път в ефир, а по-късно ще гледаме и самия филм под пълвачката. Искам го. Айде.